Здравейте, приятели на Опознай БГ! Намираме се на едно много красиво място в Стара планина, връх Хаджи Димитър, и по-точно в паметникът на Бузлуджа, или както е бил известен, дом-паметник на партията. Това е едно такова много интересно място. За съжаление е занемарено. Дълги години е било символ на Българската комунистическа партия и това е и причината в сегашния момент да е в този вид. И това е жалко, тъй като мястото е много красиво, вътре има най-различни неща, които се заслужават да бъдат поддържан музей. Много лесно се стига до мястото, има си изградени пътища. Строено е преди 40 години примерно. Голям екип от архитекти са участвали. Има страшно красиви мозайки вътре. Така, може да видите за какво става въпрос. Малко е тъмно, но надяваме се да се хваща правилно. В момента мястото е напълно занемарено, всичко вътре е изпочупено, изпотрошено. Въпреки това, така се класира на хубави места в световни класации за най-красиви изоставени места в света. В момента това нещо е прехвърлено като собственост на Българската социалистическа партия от страна на държавата. И тук се провеждат годишни събори, но не за това ви го снимаме, а защото е едно страшно красиво място. За огромно съжаление, в този ужасен вид. Това е пред паметника, погледнато отгоре, мястото, на което се правят партийните събори. Жалко, че такава красива локация се свързва с политика. Това е връх Хаджи Димитър, над 1400 метра височина. Едно много красиво място в Стара планина с страшна гледка във всички посоки. Както виждате, това е паметника на Бузлуджа отвън. Куполната част е висока 15 метра и широка 40, а пилонът е 70 метра висок. Обърнете внимание на гледката наоколо. Във всички посоки се виждат красоти от Стара планина и по-надолу към низината. Мястото определено се заслужава да се посети. Вижте за какво става въпрос. Това беше от нас от паметника на Бузлуджа. Благодарим ви за вниманието и запомнете, следете Опознай БГ, пътеводителят на България.